Хайде, духайте. Какво става сега? Какво ще кажа с тебе ни? Кой има роден ден? Виж на приятеля, които сме поканили на гости. Да. Айде сега, кой ще духа същичката? Айде, баба, както те учи. Айде сега. Първи тъй. Филип, баба, както те учи сега. Кажи. Духай, тати. Сустенца, Филип. Дай да правим. Какво е, тати? Айде, духай. Духай свещичка, чакай. Айде, духай, баба. Не сърчичка, ще се опариш. Духай сустенца. Ей така. Духай, тати. Духай. Айде. Нали се учихме навънка, бе? Той може ли? Да помага ли мама? Айде с мама. Айде, че няма да порасне. Айде, и баба от тук. Гледай така. Айде. Няма хора. Трябва от първия път. Айде. Браво! Браво! Пети, Я кажи на колко пети. годинки става Филип? На колко годинки? На колко годинки? Браво! Браво! Уху! Йо! Айде сега да видим. Да видим кой му е дошъл на гости. Тук има други бебета. О. Торта ще яде ли, Филип? А? Не казвай думичката. Кой му е дошъл на гости? Кой е там? Тата Доли? Баба Цеци? Я? Купонната? Мама? И тати. Аз снимай тати. Къде бай тати? Тати, остра.